последните дни всички през сълзи обсъждат идеи как Трифон Иванов завинаги да остане във футболната история. Едни смятат, че стадион Ивайло в Велико Търново трябва да бъде прекръстен на Трифон Иванов или да бъде поставена негова статуя на входа му. Други пък предложиха номер 3 в националния отбор да бъде изваден от употреба в негова памет. В родното му село Горна Липница вече обмислят площада и главната улица да приемат името на Трифон Иванов в знак на уважение. Кметът на Велико Търново Даниел Панов откри поклонението пред ленните му останки. Той с гордост обяви, че градът ще организира международен турнир в памет на легендата, а освен това ще връчва награда за най-млад футболист на името му. Нима този достоен българин не заслужаваше почет приживе? Да, но не и в България, а в страната, където всичко е футбол. Бразилия. Оказва се, че футболните качества и харизмата на легендарния български защитник са толкова харесвани, че в петък за шести пореден път в Сао Пауло ще се проведе турнир на името на Трифон Иванов. Този път това ще е най-грандиозното събитие в града с участието на 160 отбора. Вместо надпис Копа Трифон Иванов, на гърдите на всяка фланелка ще бъде поставено лицето на Трифон. И преди всяка среща ще има минута мълчание и всеки играч ще носи черна лента на ръкава на фланелката си. Това е истинското признание за добър, скромен, роден лидер. Човек дал много на държавата си, без да иска нищо в замяна. И без дори да се е надявал на венец на победителя.